Здравейте отново, мой мали падлани, добре дошли в Assassin's Creed, епизод 23, мисля. В момента се намираме в Тоскана. Или така нареченият Сан Джиминьяно. В момента съм издирван след като, нали, убих Виери де Паци. И трябва малко да се постарая да не съм издирван. Окей, че какво направи, goddammit. Добре. А, внимателно да си намеря някакъв плакат. Окей. Добре. О, шит. Разследват ме. Това не ми харесва. Оу, от задача насам. Някъде трябва да има още един плакат. Де е той, чак горе ли е? Е бах, кой ще го види тука, бе, човек? Добре, сами трябва още един. Окей. Пазачи, не бива да ме виждат. О, това има още един плакат, добре. Тук е ли? Къде? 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 Къде е това е? Е! О, боже. Той сега ще му метна последното си нощче. Айде, умирай. Окей, okay, вече съм инкогнито и сега мога да почнем с кулите. За начало. Тоскана е по-малък град. Фиренца е много по-малък град. Най-го, но кулите са огромни. И Ецио не обича не желая да спре да се пребива. Но да, както казах, кулите са много по-високи. И така е по-бавни за изкачване. От простите кули в Фиренца. Плюс-минус някои големи сгради в Фиренца. Цялата Тоскана е осеяна, говорим ли нещо? Не. Цялата Тоскана е осеяна с такива кули. Ще видите. И най-ми има и стрелци върху някои кули. Не е много кул, ама какво да спре. Добре. Той има и кули извън града, което е още по-неприятно, но... Това спре. Това е следващата кула. Е! Що се пребиваш, бе, моето момче? Тая кула предполагам. Не, това е съмет от мен.
На, там ли? Явно. Всъщност на гората отивам. А, нямам възможно да изкача по този маршрут. Аз всъщност пък има маршрут, като за сегашните катрачески умения на Месерецио Аудиторе. Ще ми има от тази страничка. Много завъртя на работа тия коли. Перо. Взехме перото с газа си. Че така е модерно. И се усеща един приятен гъдъл. Тук не сам, да. Затова са малко кулите, обаче трябва да се бати катрачките умения, за да се качите на тях. Но не е невъзможно. Просто трябва да се въртнете около кулата няколко пъти, за да стигнете го горе. Добре, къде е следващата кула? Тук. Какво искаш от мене, викаш? Не мога да те разбера. Какво съм това преметно трупане то? Мисля, че ще пусне нощче, но той разбира се. Не пусне нощче. Хай! Чао. Това вече ще побърбивам от твоя страна, Ецио. Не бях виновен, признам се. Оре дел диаволо. Атаку има и... Атаку ли? Тая, да? Има и символ, който трябва да открия. Мисля, че това да видиш, мога да скифтам. Да, него е там горе. Добре, Ецио. Клаймър. Ока. Символ по него намерихме лесно. Стига и дешифрирането му да е лесно. Всичко ще бъде лесно и бързо и вкусно. Деца вика. Така. Символ. Не. Опа, това си го. Отвър, иллюминати. They were mostly heroes. See how the lineage is disrupted? The web of history traps the good, and the evil take what is not theirs. Предният въртящ си пъзъл, обаче от по-шантарите, че трябва да... Някои вече въртат и други, заедно с себе си. Примерно... Трябва да е тук, обаче трябва да се върви да върт на екпа. Трябва да върт на екпа. Окей, това ще е леко избъртано. Ето, от е там долу. Така да върти брутално. Само да ви обърква. Най-пънчето, това самичко се върти.
Еволата. Черно-белите са ужасни. Черно-белите са ужасни. Започва още от началото да се върти по няколко. Добре. Ако следваме това, какво му е? Препаската ли има? Препаската му. Ако се върти това и това, бе. Gotta be fucking kidding me. Oh, добре. Аз четирите. Behold, the mark of Cain. Каин и Авел. Първото братоубийство според Библията. Каин, един от синовете на Адам, убива брат си Авел. Добре. Дай да се синхронизираме. А после къде ще е сломата, така че скоча, за да мога да се синхронизираме. А, по-нагоре трябва да скача. Добре. Един leap of faith. И тъй съм тука. Добре, още кули. Мали в самия град? В самия град няма. Но около града има 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Аз съм тука, знаете ли какво ще отида? Първо тая и ще се завръпна. Подчасовниковата стрелка да взема всички останали. Hello, bitches! И се надявам при първата кула да намерам кон, защото трябва да търча по стотици метри между двете коли и търчането, не че ти отърчи много бавно. О, ако не. Ще вземе този сивкавия или е бял. Няма бе. Андиамо! That's your. You can do it, man. No sense, man. Те кули поле ще са лесни, защото това са нормални къщови кули. Така да го кажем. Е, там далечината е следваща. Добре. Скачаме в меката сламичка. Предполагам, че точно там е следващата. Да. Бутаме хора, минаваме през ниги, лузя, всичко. Няма милост. Всичко под ножа. Бутаме хора, предимно. Окей. Не се качи обратно на коня, бе, чифтек. Качи нагоре по кулата. Няма да си тръгваш преди да си свършил цялата работа. Ама хър.
Какви тия глупости. О, има перо долу. Фък да слама, има перо. Хайде, конче, вихрогонче. Там е следващо. 300 метра оттам. С кон ще ги мина много скоро, скоро постижно, бързо, без захватване. Ако прешипари на малко, а така. Добре. Давай нагоре, етио. Перфектно, перфетто. Браво, добро конче, добро конче. 200 метра от тая класа. Разбира се, трябваше да бутна няколко човека за късмет. Бърза и безопасна и безаварийна. Лека, не? Казваш се, лека и безаварийна. Бутате хора, имате лек и безаварийен... на лека и безаварийна езда. О, боже. И май остава още една кола. Май, юни, юли, август. Днес сме 31 октомври, така че би трябвало да остава само една кола. Това е последния ден от месеца. Някак се така навързах логиката. Никак гледам само една май. На 400 метра от мене. Е, бай. Чеже, ще го знам по-натам. Мързи ме пак да слизам от коня и пак да се качвам от коня, на коня. Много мързелива работа. Нека църква е това очевидно. Монте Оливето Маджиоре. Маджиоре. Има и символ върху нея. О, определено трябва да намерим символа. Глеждаме се за символ. О, веднага го намерих. Вей. Прилична майска. Keep on seek. Аха. Така. First luck from a tree guarded by a snake. Its powers perform miracles. Then worn across the ages, torn asunder, hidden under a sea of red. Reconstruct the timeline. Ред, червено, червен цвят ми е главната улика, майка. Това, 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 това. И може би това. Не. Значи това. Спор, SPQR. Кое е SPQR? Пак. They took it. Окей, това е тамплиерския кръст зад него. Добре, не ги видим всичките както са сега. Много е накъсно все още. Докато не съберем всичко, няма да добием много голяма представа за това, за какво и да реч в тази вратка. И това ще е последната кола в Тоскана, мои падалани. Като ще бележи и края на този епизод. Само да я оправиме. Нали, да я оправиме. А, и да.
Сега да огледам карта и се подсигуря да не съм изпуснал нещо. Осъния град. Тук е защото си така, явно защото не се ходи там, може би. Да, върши има да се правят разни assassination контракт, има гробница, beat-up event, courier, codex page, състезание. И разни честове ще има, разбира се, че това някой друго перо мога да намера и разбира се гавните мисии, които са няколко. И да, добре. Това ще е за този епизод, мои мали падавани. Благодаря ви за гледането и нека силата бъде с вас. Винаги. О, мъгът, това е грозна. What the fuck?